Здравейте хора, аз съм Стичо БГ и се извинявам, че няма клип от 10 дена, но в този клип искам да говорим за нещо изключително важно. В този клип искам да ви попитам дали тъй като на Коледа ми взимат нов компютър и телекам голяма дома, ще мога да подкарам игре на мотоналите. Но как и да е, това е друг въпрос. Моят конкретен въпрос от този клип е: искате ли в този един месец да качвам клипове на по-малки игри? По-малки игри, разбирайте, игри, които не искат толкова големи характеристики. Но не искат толкова големи характеристики, като силен процесор, силна видеокарта, защото моят съм хук. Или искате този един месец да няма клипове и после от Коледа вече да се почне пасала работата, все равно геймплей. Моля, напишете в коментарите, леко съм моля, но как и да. Моля, напишете в коментарите, какво искате. Няма да ви харесва на клипа, аз бях Стичо БГ, моля коментирайте долу в коментарите, какво искате да видите, какво искате. Или има клипа или няма този месец. Аз като да ви харесвам, харесвам, коментирайте, абонирайте се и се видя в следващото видео. Скоро!